Газова бутилка се взриви вчера в късния следобед в закрита тераса на жилищен блок по булевард 3 март, номер 41, вход Б. Пострадал е възрастен мъж, който е настанен в Добричката болница с леки обгаряния. Съпругата му е под домашно наблюдение при дъщеря си. Инцидентът става около 17 часа и 10 минути. Апартаментът се намира на първия етаж. В него живее възрастно семейство. Пострадалият Васил се опитал да включи газова печка, но бутилката се взривила. Атанас от съседното жилище гледал в това време любимия си сериал. И даже щях да излизам навън, към да отида да взема хляб. И в това време, като изгърмя, подигна се канапето направо. И реших да излизам и в това време се чува, фиу, ма пищи нещо, вика, ах, той бутилка. И даже другата комшейка, тя ще излиза за хляб. Жестока работа беше. Гърмеш, аз так му в това време излизам, за да отида на магазина. И ударната вълна, както отворена вратата, ме блъсна навътре. Съседа от до нас, който е също и той започнал да излиза. Започнахме да викаме. Аз още трепира, като краката ми направо подкосени. Съседите веднага се притичват на помощ. Съпругата на пострадалия Васил Йовка е била в хола на апартамента, затова се разминава само с оплаха. На сигнала се отзвават още полиция и пожарна. Вратата не можеше да се отвори, защото от ударната врата, те метална врата имаха. Постарахме се, помогнахме им. Бърза помощ добре дойде, прибра стареца. Другата жена я прибрахме на топличко при нас. Викам, ко правиш, викам, цигара ли пуши? Абе, ние бе палях печката. През деня донесат бутилката и той изглежда, не ме е можал да такова. Да намести магнит вентила. Викам, мирише ли на гаса, мирише. Като мирише, викам, няма да светваш крушка, няма да палиш нищо. В блока има 72 апартамента и е чист късмет, че никой не е минавал край него по време на инцидента. И аз да съм бил тук, както стоя и колата си изкарвам, той нещо направо. Който е минал в момента да е минал и ще го уби. Пораженията от взрива са големи. Апартаментът е опустошен, дограмата е избита, потрошени са стъклата на входа до седмия етаж. Най-доброто, което искам да кажа, целият вход, мъже и жени се организирахме и разчистихме и им помагахме. Дано всички хора има тая добрина.